Добър ден! Днес денят е много слънчев и топъл, а на места в равнините е даже и горещ. Температурите са от 27 до 32 градуса. В София термометрите показват около 27. И по Черноморието времето е предимно слънчево. Температурите на въздуха там са до 27-28 градуса, а тази на морската вода вече е около 20. На континента, на Пиренеите е слънчево и топло. Над останалата част от Европа в много райони вали дъжд, на места придружен от гръмотевици и силен вятър. Над по-голямата част от Балканите е слънчево и топло, но около и след обяд и там ще се развива купеста облачност. На места в северозападните райони от полуострова е възможно да превали и да прегърми. У нас във вторник с усилване на вятъра от северозапад ще нахлува по-студен въздух. Отначало над западна, а по-късно през деня и над централна България ще има валежи, придружени от гръмотевици. Температурите ще се понижат и максималните ще са от 22 до 27 градуса. В сряда ще бъде ветровито и облачно и отново на места ще вали. Температурите ще се понижат още малко и ще бъдат от 20 до 25 градуса. През следващите дни ще бъде предимно слънчево, а вятърът ще отслабне. Температурите ще